Университета 2 години, много стабилно. В Франция? Да. Там беше базата и после няколко компании, в които работих, попаднах на много интересни хора, които ми даваха доста знания. Дайте му едно знаме! Къде ги намерихме тия хора, бе? Това е солидарност. Кое? О, той един се справя много добре. Еми с сините гащи. Оставка! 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 Добри сте. Шимале, тия са пълни, как да кажа, някакви изплътни таленти. Да, абсолютно. Има свадебите, язик са. О, те са си повели съпругите. Това са съпругите отзад. Мисля, че са корейци. Мале, че са. Вие знаете ли човека как се държи с нами, бе? Бяло и зелено и червено алташи. Моля, моля. А няма лошо. В България прибираш ли си? Да, съм ако се прибира. Следиш ли как се случват нещата? Не следва Да. А участвал ли си тук в... трети пъти. Не им преди в сдружения и някаква такава дейност, учредителна и дружествена? Трябва да ходим. Айде, братле. Не, 10 минути 40.